Така, Боги и изкуството на плеера втора част. Започваме. 3 и... Получи си идеално. Виждете се, колега, малко. Малко назад мичата. Браво! Няма, ти ни води. Виж, трябваше една шапка да сложим там на лето. Хората почнаха се заглеждат, ръч леко лев ни скара. Идеално ще го изрежат. И това ще изрежат. Давай ще им дадем 50 лева да го изрежат. Ще го дадем. Дай морето, снимай морето през това време. Снимай камък. Аз сега любопен, сега ще кажа френско стихотворение. Айде, кажи сега. Кажи френско стихотворение. Айде назад, момчето. Дай. Колега, да се позадействаме малко. Нищо и това ще изрежем. Всичко ще го изрежем. Аре, се движиме. Малко надясно, момчето. Браво! Браво! Това ще го барнеме. Стане. Браво! Браво! Добър беше. Да, по-внимателно с талибанските звуци. Аре, върти се малко налево, надесно. Браво! Върти нещата, морето хвани. Ще пребиваме, колега, да не излизам предните площи. Колега, завъртете малко така, кръста пощупете тялото. Значи трета част с песен на Азиз. Добре, стоп. Чакай. Момент, Давай. продължаваме, движете се. Изчакаме. Колко време трябва да е клипа? Добре сме. Браво! Браво, има хубави моменти, много сполучливи, колега. Браво! Колега, Браво! Това ще го пипнеме. Добре. Назад малко! Ние ще това ще го... Добре. Почивка, стоп, край. Стоп. Да. Идеално. Добър. Окей, няма проблем. Браво! Браво! Не толкова близко ще чупим телефона. Ай, музичката, какво се знава, бе? Музика. Не мога да... Пауза! Трета част, Боги неговите простоти. Ето как започва. През запотипата. Това е по-добре. И трета част. Почваме, браво. Аз малко се поизчерпвах. Няма да представяш. Полезно пред камера. Няма да се представяш. Ма дай малко назад, защото не можем да го хванем хубаво. Той виж колко номера, как се върти. Ох! Нищо не е сна. Браво! И това е браво! Вижте морето, нищо не се е случило. Сега толкова, Боги, кажи сега едно стихотворение. От някой български класик. Много добре се получава, да? Още малко. Браво! Flair forever! Добре, стига толкова.